Уважаеми кметове на Плесма, администрация, граждани, на основание член 23 алинея 4, точка 1 от ЗМСМА и член 40 алинея 6 от правилника за организация и дейността на Общински съвет, свикваме за заседание на Общински съвет Ракитово на 1 август 2024 г. в 10:30 часа в залата на Общински съвет Ракитово при следния дневен ред. Уважаеми Общински съвет, си дневния ред за извънредната сесия ни от 3 точки. Ще ги зачита. Първа точка – отпускане на финансова помощ. Втора точка – отпускане на дървен материал. И трета точка – прегласуване на решение. Разгледали сте трите точки, които имаме да гласуваме днес. Някакви въпроси, допълнения, коментари, така направените предложения? Няма. Нека да гласуваме дневния ред, който е за, трябва да гласуваме. 13 за, дневния ред се приема. Уважаеми общински съветници, преминаваме към първа точка от дневния ред. Предложение от Георги Коканов, кмет на община Ракитово, номер 143 от 29 юли 2024 г. относно възникнал пожар в град Костандово на 28 юли 2024 г. Уважаеми общински съветници, предлагаме на основание член 20 алинея 1.6 от Закона за местното самоуправление и местната администрация да вземе следното решение. Решение първо дава съгласие да бъде отпуснато безвъзмездно 20 кубика дървен материал от Общински горски фонд са пострадалите от пожара на 28 юли 2024 г. град Костандово за покриване на част от щетите, както следва: Кичка, Меткова, СГН, сте го видяли, няма да го зачитам, град Костандово, Живееща улица Трацин, номер 12, 10 кубика дървен материал, и на Цанко Метков, град Костандово, улица Полените, номер 7, 10 кубика дървен материал. Второ, дава съгласие за изплащане на еднократна финансова помощ за покриване на част от щетите от пожара, както следва: Кичка Меткова 4000 лева и Цанко Метков 3000 лева. На основание член 60 от АПК Общински съвет Ракитово допуска предварително изпълнение на решението от деня на приемането му. Както знаете, уважаеми общински съветници, миналата седмица в неделя стана пожар в Костандово и в най-кратки срокове, в 3 дни след пожара, не успяхме да насрочим сесия, за да могат да помогнем на бедстващите хора. Както знаете, изгоряха 2 къщи, в които живееха хора, и отделно стопански сгради и плевни. Кметът на общината тук, кметът на Костандово тук. Имате някакви въпроси или тях, ако се нещо вземат отношение? Уважаеми господин кметове, уважаеми господин председател на Общинския съвет, уважаеми господа общински съветници, знак кметове, искам да изкажа искрената си благодарност на кмета на общината, на председател на Общинския съвет, на знак кметовете, така също на всички пожарникари, които бяха на мястото на пожара, на доброволците, на директорите на горските стопанства, на всички жители на Костандово, не само на Костандово, имаше хора от около. Искрено им благодаря и показахме, че когато сме всички и сме заедно и сме единни, предотвратихме изгарянето на цял един квартал. И искам да помоля хората, които имат възможност, кой финансово, кой с материали, да помогнем и ние, кой с каквото може хората, защото наистина трагедията за тези две семейства, които останаха пред жилище, е огромна. Всеки ден се срещам с тях, така че това да не го дава достъп до никъде. Благодаря ви много. Тази връзка върват много кампании за събиране на средства за помощ. Тук искам и да благодаря на дечица, които също провеждат тази кампания. Те са събрали 778 лева. Това са Борисът Димова,
и аз искам да благодаря на огромната екипност, на толкова задружени хора, защото наистина аз присъствах на пожара, всички помагаха, всички бяха съотдайни. Благодаря на тази съотдайност се предотврати пожара, предотврати се и малкия риск да отговори целият. Искам да благодаря на доброволците и аз също на пожарите, на кметовете, дето ми се действаха и изпратиха и те помощ другите населени места, както Сърница, Патак. И така, хората свършиха работата, всички помагаха, всички бяха съотдани, общински съветници имаше, който с който можеше помагаше, кмета на Постаново гасеше лично. Това се казва задружна работа. Ако казват задружно работим, най-вероятно и другите проблеми се решим по този начин бързо и ефектно. По повод средства, които отпуска общината, това са всичките предвидените средства за такива случаи, така че да не дава лошо за напредък на трябва такива средства, но и да ни трябваше да сдавим други место. В момента бюджетни средства са тези пари, всички ги разпределяме. Дървен материал имаме, но предложенията се пускат с предварително изпълнение, т.е. от утре можем да предоставим дървен материал. Който има желание да помага на пострадалите семейства, лично да го прави на тях, кой с труд, кой с финансови средства, кой с реши да помощи. Благодарим, господин Кметов, господин Андонов. Искам да благодарност на всички, които помогнаха на доброволците. Господин Кметов, верно е да са помогнали на останалите семейства. Значи там са 5 семейства, не са 2 семейства. Доколкото знам от стоята, едното семейство е пуснало молба за трупи, но остава още едно семейство, нека да са отговорени към тези хора. Дойдоха пострадали, още пострадали. Аз няма как да знам на коя плявия на кое. Затова те трябва да изявят желание да помогнем, с което можем. В случая с дървен материал, тези семейства, които са да декларират, че са изгледали плявените и на тях ще помогнем с дървен материал. Мисля, че следващото предложение точно за това ще остане само едно семейство, което не знаем, не са предвидили желание да им помагаме, крайна сметка, като дойдат и гледат, ще свършим това. Други въпроси, уважаеми колеги? Законение? Да, Има още един смешен въпрос, има относно джемията. Джемията е разкрита, ремонтира се покрива, хората могат да го... Това решение, което имат като трупи да го получат, в най-скоро време да го получат, за да може да си изгледат покрива. Решението за джемията е от миналата година. Това е в миналата. Материала седи в гората, ходиха да го гледат, имаха някакви претенции за материала. Дали им беше тънък, дебел, къс или дебел, не знам това беше причината, но знам, че ходиха и казаха, че ще изчакат. Тоест, когато те решат да си вземат материал, тогава веднага могат да вземат. В зависимост от това, дали има транспорт, дали има такъв материал на склада и така нататък. Но знам, че ходиха 2 пъти. Ако има възможност днес да го проверим, утре да се задействат, утре да го задействат, че хората са на покрива, дават го дъждове, разпаляне на времето. Знаете, че покрив се разкрива, когато се осигури материал. Те са трупи в гората, когато се изпичат и имат... Това е дадена работа, това не е което. Добре. Само няма проблем с това. Сега има трупи, желателно утре. Те седат, имат в гората, те се седат повече. Ако е възможно утре да се организира заявка, събота и неделя да ги избичат, неделя да купат хората. Благодаря за отговора. Други въпроси, колеги? Може да продължението? Няма въпроси, по гласуване. Цанко Милов, За.
13 за, предложението се приема. Преминаваме към следващото предложение от Георги Копанов, кмет на община Ракитово, номер 144, 1 август 2024 година, относно възникнал пожар в град Костандово на 28 юли 2024 година. Предлагам основание 21.1.6 от Закона за местно самоуправление и местна администрация да се вземе следното решение. Дава се съгласие да бъде отпуснато безвъзмездно 10 кубика дървен материал от Общински горски фонд за пострадалите от пожара на 28 юли 2024 година в град Костандово за покриване на част от щетите на наследниците на Кимил Иманов. Допуска предварително изпълнение на член 40 от АПК. Това, което го коментирахме, уважаеми общински съветници, за плевните на двете семейства. Въпроси, колеги, така направено предложение? Няма поименно гласуване. За. Айшен Кафиров. За. Веско Шеков. За. Емил Кейбешев. За. Искрен Медалов. Лидия Прагова. За. Мария Пейчева. Методи Караманов. За. Муса Добров. Нина Димова. За. Петър Цурев. За. Стефан Коларов. За. Стоян Рибаков. За. 13 за. 13 за, предложението се приема. Преминаваме към следващото предложение от Георги Горанов, кмет на община Ракитово. То е номер 145 от 1 август 2024 година относно промяна на решение номер 63 от 28 март 2024 година за актуализация на бюджета за 2024 година и промяна на капиталова програма на община Ракитово. Уважаеми общински съветници, на 28 март сме взели решение, което е било включва поименен списък на капиталови разходи за 2024 година за купуване на 7 броя контейнери с обем 4 кубика на стойност 21 000 лева с ДДС. Сега става, включва в поименен списък на капиталови разходи за 2024 година за купуване на 10 броя контейнери с обем 4 кубика на същата стойност или при разговор с кмета, обстойна проверка намери по-евтини куршове и за това се налага смяна на това решение на основание член 60 от АПК и в защита на общинските интереси на община Ракитово. Общински съвет Ракитово допуска предварително изпълнение за решението да може да се закупат контейнерите и да бъдат дадени за нуждите на община Ракитово. Имате някакви въпроси, колеги? Да, господин Лук. Да, това е много добре, от 7 на 10 км, но имаме ли заделени средства за бобри и малки площища за населените места и кога ще бъдат закупени? Имаме заделени средства. В бюджета има заделени средства. Да, господин Ковачев. Горе-долу да питам, кога се очаква, защото около 200 кофи еднокомилни са нужни и хората ги връщат по всеки ден. Казват, изчакайте. Трябва да организират процедура. Само на останалите доктори да доставят списъците на предишните раздавания. Това са договори, може би, Да, ги предоставите, защото се получава дублиране и ние така до безкрайно да раздаваме и те да ги ползват за жито, Значи, пшеница и тези. в договор може да има някакви случаи такъв. Само да кажа, да довършим. Но като цяло, Само да довършим, господин Георги. Аз като се разгледам, много малка част от раздадените пластмасови кошове виждам. Почти никакво, 5%. Вие сте раздали колко? кошове, всяка година по 100 коша раздаваме, които пишат молби и имат изгини кошове за 15 коша. Моля? За какъв период избрали? Значи, 1000 коша казвам единствено са в договор и горе-долу от тия, които са металните, 10% на година отпадаха. Всякакви пластмасовите, на който сме дали коша от пластмасовите, има договор, се получава с договор коша, с платени данъци и такса смет. И се получава поне 5 години, но не е отговорно да се опази коша. Всеки няма Това е важно, защото ние раздаваме кошове, ако не се води някаква статистика на кой даваме и кой даваме, някой взимат 2 по 3, аз съм виждал къщи с по 3 коша. има. Със сигурност и вие сте виждали къщи с по 3 коша.
живеят няколко семейства, така. Не, на семейство даваме едно домакинство, на една къща даваме един кош. Отделни случаи може да има, когато има два имота, да не цитирам имена, той има 4 имота. Взема за 4 имота коша за сметка, 3 са пред него. Има такъв случай. Но има 4 имота, иначе ще се плаща данък. Добре, това да се изясни, Да. за да даваме кошове за битови отпадъци, не за здраве. Благодарим, господин Петър, че в най-кратки срок, което ще бъде ще бъдат Само ще ви помоля списъците да ви изпращат. списъците по двете населени места. Благодаря. Други въпроси по така направено предложение? Няма поименно гласуване. Цанко Лов, За. Айше Каркелова, за. Веско Шестов, За. Емил Кейбашев, За. Искрен Медарев, За. Лидия Правила, за. Мария Пейчина, за. Методи Караман, За. Муса Дорлов, За. Нина Дилова, за. Петър Цурев, За. Стефан Полар, За. Стоян Чендаров, 13 за. 11 за, предложение се приема. Благодаря, уважаеми колеги, за това беше. Няма да е. Няма да е.